9:30 не служих да спи и докато тя заспа в 11, 2 пъти заспивам. Ама така да е, поне поспахме с нощи малко с нея. Какво правите, бе? Опа, Станиславка, привет. Здрасти. Ради се появи. Георги, дали си влез на някой чули в с него днеска или? Не, аз не съм. Нито днеска, нито последния месец. Здравейте, и аз съм на Какво линия. разправяте? Какво мокнати? Нещо са пресняти от мен, се струва. Шеговка. Звъна на Нинка. Откарам се един нещо летило и осъзнах, че няма летев сос. Някой, ако има да праща. Лют сос. Лютив, ама аз обичам един такъв специален чупител. Аз от него си донесах един много люти чушки. Бадалай, не си казала, че ги обичат. Казва се гос, като да. Като го призрак. Да, като дух. Трябва да ги видя, Крисъл. Да. Много обичам лютива, аз за лютиво. Ей, хайде влезе в срещата. Добре. Хайде. Айде, готова е, Нинка. Всички ли сме? Нинка сега ще влезне, Георги го няма. Но някой друг, никой няма да влезе друг. Еми, освен Георги не. Аз искам да го питам дали ще влезе и той. Елена. Няма ли? Елена, нали каза, че няма да дойде днес? Не може днес. Нина се появи. Да, Георги и Елена. Само липсват. Той Георги изяви желание да влезе, но не е казал нищо повече. Добре, кой ще свънне на Георги? Набирам го. Но той се отбелязва, че е в митинг. Той винаги е така, между другото, не го маха това. Така ли? Да. Аз няколко пъти го търся и забелязвам, че е така. Ньоп. Ето пише. Колеги няма да могат да влезат на срещата. Добре де. Без двама. Значи Елена и Георги. И Зори? Зори, защо не казахте, че сте почнали подготовка и така нататък, да се срещнем, да обсъдим какво ще се прави? Кетеринга е букнат преди месец, когато... Така, значи първо аз бях тази, която помоли Димитров за залата. Моя беше идеята да има и тази година да има партии за доброволците. Така че аз не съм, това е моя идея. Аз съм решила и с който съм решила съм споделила. И значи с мене не си решила, т.е. Не, дурница, тебе
Леле, от юни месец те чакам още да ме съдиш. Интересно ти, ако беше на мое място и аз те заплашвам, че ще те съдя, ти дали щеше с мене така да комуникираш и да искаш да работиш и да организираш нещо. Значи това може само малумен да го направи. И защо не казахте на другите Аз не координатори? желая да комуникирам с теб, както виждаш. Не ме интересуваш, за мен не си жива. За мен въпросът с теб е приключил. И това каква връзка има с комуникирането за партито? Партито беше моя идея. Добре. И аз съм подходила така, както съм намерила за необходимо. Помолих Санка да ми помага, питахме другите координатори без тебе и Елена някой. Имаме група на координаторите, това че не си вътре, това е изключително по твои заслуги. Добре, благодаря. Значи това тук е някаква силна дискриминация. Знаят всичко. Значи силна дискриминация на моите сикове. Както искаш, така го разбери. Значи това не е... Аз не желая да комуникирам с човек, който се опитва да ми се меси в секции, който какви ли не работи направи и ме плаши, че ще ме съди. Просто не желая да комуникирам с тебе. Ако до сега не си го разбрала, не знам какво да кажа. И не знам какво очакваш след прословутата среща, когато беше с Манов. Защото това, което съм казала, аз мога да го докажа черно на бяло. Чакам да ме съдиш. Добре. Това какво има всичко с... Има всичко общо с това, че партито идеята беше моя. Да. След като е моя, аз съм поела инициатива и съм комуникирала с хората, с които аз съм преценила. Да. Можеше да кажеш, че... Ма не желая да ти казвам нищо, аз не желая да говоря с теб, как да ти го обясня. Ясно. Плюс това, че ти да ми казваш, че не си знаела, ти много отдавна имаш тази покана, която ние не я бяхме пуснали нарочно в групата на доброволците. Ти много отдавна имаш и я пускаш по разни други тайни групички, където си мислиш, че ние нямаме познати, защото имаме страшни скриншоти от твоите групички, с които плюеш по Цанка и едва ли не, че Цанка ще открадне парите, а всичко на това парти е същото, каквото предния път, с изключение на това, че ти не се месиш в организацията. То не, че предния път нещо направи в организацията. Успокой се малко. Предния път единственото нещо, което Зорница пое инициативата, беше да уреди фотографа, да снима и да прави клипчета, което нищо не видяхме. И другото, което прояви само инициатива, е да събира туалетната хартия в това. Оттам нататък нищо не си направи предния път. Ама, вижте, ако бяхме си разпределили ролите, щяхме да направим нещо. Аз само искам още нещо да кажа. Какво друго? За това парти ние не желаем да се разпределяме, поне аз и Цанка, не желаем да се разпределяме ролите с тебе. Първо. Второ, не може да лъжиш доброволци и членове на СИКове, че едва ли не това лична сметка. Как може там да се пускат пари? Дори го написа в ОЧЗ групата. При положение, че при положение, че на предното парти парите са пускани в абсолютно същата сметка. Как предния път ги пуснал, сега не ги пускаш? Аз пари не съм пущала. Не знам кой е пущал пари. И това е лична сметка. Ние сме си платили предния път, да ти си следва гратис. Ето аз, защото мога да кажа единствените 12 човека, които са платили кеш. Например, този път няма да има кеш на вратата и няма да има безплатни билети. Аз съм платила кеш. Не съм пращала плати. Което беше дарител от Финсбери, Наско Мария, един от ГЕРБ, който беше в Лотънстон и семейство, което платиха за билета от Грин. Йоана също не ти преведе пари тогава. Аз не ти преведах пари тогава, а ти ги дадахме кеш. Тогава имаше кеш, защото се плащаше на диджея кеш. И събирах кеш до последно, за да мога да се плати на
кеш на диджея. Сега няма кеш. И кетеринга се плаща, трябва да се плати следващата седмица. В сряда трябва да се потвърди, да се разработи новата оферта, да се потвърди хората и да се плати до четвъртък-петък. Всичко трябва да се плати до четвъртък-петък. Добре. Кеш няма да има. Значи какво казвате, че моите комисии, т.е. хората от моите комисии, как да получат Ако искаш точно... си събирай ти парите и ги предай. Като не искаш да добре, заплащаш аз моя искам- сметка, аз това проблем нямам, но това, което търся е точна бройка до сряда от 12. Искам ги парите да ми се преберат дали кеш, дали по сметка за твоите комисии, за да мога да си потвърда кетеринга, защото няма да заявя някакви хора, 20-30 или не знам колко ще ти дойдат от твоите хора, няма да поема ангажимента, след което да ги плащам аз. Ние- До сряда, да кажем до 3, Не прекъсваш. Прекъсваш малко. до 3 най-късно в сряда аз трябва да знам и да имам парите от твоите комисии, за да могат да се платят за тях вече. Ясно. А кой ще даде прозрачност за какво точно ще се дават тези пари? Прозрачност за банковата сметка. Колко пари са вкарани в банковата сметка? Кои са трите оферти за кетеринга? И какво включва точно кетеринга? За организма си, когато ходиш... Разбивките за разходи, допълнителни неща, за какво са? За балони, Не, за когато ходиш чистачки. някъде си, отиваш някъде и си плащаш билета, не разпитваш с подробности. Плащаш и отиваш на някакво събитие. Искам да декларирам Подробности това с нещо на точност. хората, които... На тебе отчетност няма да ви даваме. Разходи за диджей, какво се случва? Коя е дарителската Диджей е също добре, компания? млаканете и двете ще ви нюкна. Какво? Кетеринга ще ви нюкна и двете, ако не спрете. Диджея, същия Иван, който офертата и който се поделила с всички останали JJ, които пускат 500 баунда. Може ли другите оферти? А защо не се договорихте Толкова. с мен, като аз можех да ви предложа Защото всичко аз си нямам безплатно? доверие, защото не съм видяла нито една снимка от предния път, нито едно видео, което засне. Ти вече се доказала, че не изпълнява каквото иде, каквото си обещала. Добре. Няма Кога как да и как стане ще това обявите парите, които ще дарявате? Кой ще ви прави одит на с което събраните пари? Аз не съм счетоводител, някъде да ми прави. Това са които парите на останат, хората. Това са въпроси Ще от млъкнеш ли? хората. Не ми казвай, ще млъкнеш ли? Да, Това ще са млъкнеш въпроси ли? от Зададе хората. въпроса, разбрах, ще ти отговоря, млъкни. Не ми говори така, Цанка. Ти не ми говори така. Пита въпроса, да ти отговоря. Цанка, не ми говори Айде, така. чао. Добре, какво?